баджи изкарай само малко чернокопи за патруси. Руска. Ето го моето момче Емини. Днеска сме по-близо, но около 2 км. Така. Да, ферите връщам обратно. Колко направо е супер. Няма толкова мъгла. Сега баджи ще изкара едни чернокопи специално за тебе. Трябва да видим какъв ти е късмета. Махат го като пописнява, разлиш. Виж колко лодки има. Лодки, облаци. Лодки. Течаря лодки. Да, фариш.